Аз съм Аиша бинт Абу Бакър. Моят баща е най-близкият на Мухамад и бъдещ праведен халиф Абу Бакър. Бях дадена на 52 годишният Мухамад на 6 годишна възраст от моите родители, без да осъзнавам какво се случва. И той консумира брака ни, когато бях на 9 годишна възраст. Просто майка ми ме сложи в неговият скут и роднините излязоха от стаята, макар и да не исках. Майка ми не се интересуваше за мен и моето здраве, а гледаше да направи щастлив светият пророк, както го наричахме, като дори ме и угояваше за него. Макар вече да бях омъжена на 9 годишна възраст, аз все още бях в незряла възраст и с голяма тъга наблюдавах как другите деца си играят навън. Моята утеха бяха моите кукли, които взех с мен в дома на съпругът ми Мухамад. Освен че бях лишена от невинните радости на детството и присъединена към харема на Мухамад, докато бях все още малко игриво момиченце, аз бях и физически обряна от прекрасният образец за всички хора, както всички край мен го наричаха светият Мухамад и моят баща, известен като преведният халиф Абу Бакър. А също бях и сексуално употребявана още от 6 годишна възраст, като светият пророк на Аллах и най-прекрасен образец за всички хора, както ме учеха, поставяше своя член между бедрата ми, за да го масажира. Много хора си мислят, че Мухамад не е имал реални полови сношения с мен още от 6 годишната ми възраст, защото е чакал да имам пубертет. Но това не е истина. Причината е неплатен сватбен подарък в стойност на злато от страна на баща ми към Мухамад. След плащане и на последният грам злато, Мухамад ме взе в къщата му и консумира брака ни. Тези физически и психологически травми не спираха с годините и се стигна до там, че не обичах да го срещам. Дори и когато вече бях физически зряла и в цикъл, Мухамад не ми даваше покой. Той ми заповядваше да слагам парче плат на интимните си части и ме галеше еротично или ми смучеше езика, когато пустеше. Дори и дрехите си не можех да използвам, когато пожелая, защото редовно ми ги обличаше, за да се среща с архангел Дажибрил, същият, който му се беше явил в пещерата Хира и му спускаше стихове за Корана. Не беше трудно с времето да разбера, че Богът на Мухамад се интересуваше и изпълняваше главно желанията и поривите на Мухамад. Но както разбрахте, нямах право на избор, защото ислям означава подчинение и покорство.